Както разбрахте по заглавието на видеото, днес ще ви покажа моята градина. Ще започнем от тук. Това тук аз го измислих тази пътечка и баба ми само сложи камъчета и такива работи. Това тук е здравец. И вчера съм го отрязала и съм го сложила в кофра. Това тук е дървото круша. И ето вижте, тук има круша. И още други круши. Там това е киви, което виждате на растителността. Това тук не знам точно как се казва това цвете, но е доста красивичко. Ето тук. Ето тук. Ето тук има червени рози, маргаритки. Това тук е една английска роза. Това тук е дамско сърце. И още не е цъфнало, но когато цъфне ще ви го покажа. Това тук е пак червена роза, като онази там, само че мисля, че тази е по-светла. Да. Това тук е жълто цвете. Това е лук. Не, това тук са чушки, ето. Или боб, не знам какво е. Ето. Това тук е друга растителност, която не знам как се казва това цвете, но е наистина много красиво. Едно такова лилаво, ако сте го виждали, там има същото. Това тук са ягоди. Ето това там са ягоди. Това тук всичкото са чушки, което виждате. Това тук са лути чушки. Ягоди, ягоди, ягоди и ягоди. Ето там всичко това. Ето там също има жълти цветя. Ето там. Така. Започваме с парникът. Ето тук има, забрах как тази каза, мисля, че копър беше. Напишете ми долу коментарите, ако някой знае. Все пак не знам дали знаете. Това тук са домати, още копър. Да. Тук сме посадили краставици. Ето тук и ето там. И тук също има някъде тук посадени, но повечето това тук е бусилек. Това тук е нар. Хращото. Това тук е за чай, някаква билка. Тук също мисля, че това е домат. Да. Така, още ягоди, ягоди, ягоди. Да, да започнем с тук. Тук не знам какво е, но е доста сладко. Да погледнете. Това тук са рози, пак червени. Тук има други рози, които са розови рози. Ето това, може да си направиш него маникюр и в момента ще цъфне, може би утре. Там това са малини, ето това там. Така, продължаваме насам. Ето тук, така. Ето там. Ето я, розата. Ето тази роза. Ето там. Много е хубаво. Има още розови рози и още други неща. Така, продължаваме нататък. Това тук бяха божури. Това тук бяха божури. Пак жълто цвете. Още не знам как се казва, съжалявам. За което, но не съм много запозната с моята градина. Още розови рози. Ето там. Ето тази много. Още е на попка. Ето тази там. Там тези двете. Така. Още розови рози. Тук още ягоди. И още ягоди. Това тук е чешан. Не, това тук е лук, а това там беше чешан. Или честно го изядахме. Това тук са други чушки. Не мисля, че са лути, не знам. Може и да са лути чушки. Не съм много сигурна. Ето го почета. Тя е женска. И ето, гледайте сега. Гледайте какво е сладко. Много си я обичам. Така, това тук са други домати. Така, това тук обаче ето ги малините. След 4 дена, даже вече 3 дена, ще цъфнат. Това тук е дървото ябълка. Ето. Друг божур. Още божури. Това тук мисля, че е мента. Не съм сигурна. И тук това мисля, че е друга круша. Да, това е круша, ябълка.
ябълка. Да. Домати, малини, както вече казах, там това е годжбери. Може би не сте чували за него, ето това е там и годжбери. Количка. Бяла роза. Бяла роза ще закича. Тук има още други мъчки жълти рози. Така. Друг сорт рози. Още такива. Вижте колко са красиви. Така. Хриси е една моя приятелка от училището. В момента ми е на гости. Ето тези пак са красиви. Аз казвам Йоана, както знаете. Ето. Други цветя. Тези също не знам как се казват оранжевите. Ето тук. Те са много по-такива почти черни. Камо, че се виждат розови на камерата. И горе-долу ви показах моята градина. О, чакайте, забравих най-важното. Чакайте, сега ще ви го покажа. Съжалявам, че изтрих няколко пъти видеото за стаята, но просто бях тогава написала Мими, аз не се казвам Мими, а Йоана. Ето. Това тук са различни сортове череши. Ето вижте, тук са закрепени с такова, защото са различни сортове череши. Ето тази различен сорт. Този и тук също се опитва това тук да порасте. Тук още ягоди се опитват да растат и така нататък. Между другото, това тук са тикви. Или диня беше. Не, това тук са тикви 100%. Тикви са това. Това там не знам какво е. Тук има много кутки, да ви кажа. И общо взето това беше моята градина. Надявам се тя да ви е харесала и да ми дадете лайк, ако е така. Моля ви да пишете повече коментари и повече въпроси, за да мога да направя Q&A. Въпроси и отговори. И се надявам видеото ви харесало. Натиснете лайк и се абонирайте за мен. Моля ви се. Че много малко абонати ми се въртят. И абонирайте се за Ния Петрунова. Обичам ви. Довиждане.